Ауызды тұтып ұртак, жәрі тегі пәлі ғу печем ұстуға, дәң құл ұстарян мұба жетісі ғу, чуғымай дәлі ұзы ұстау тұласын қап царян абара, абара. Набара като те набарам, знаеш кой ще стане катан, ясно че ги вараш, те набарам набара, защото римата е нова, римата е наша, римата е стара. И ще ми намериш записите на каша, и ще ми намериш да ги тегли на кантара, и ще ми намериш тук като ги пердача, и ще ми намериш като фърлям зара. Мога да фърля 7 с един зар, на рибите не съм беден, защото съм стар. Може да ме наричаш, тук не съм пас, може да ме наричаш стария безобраз, това съм аз. Идвам от седмото небе, брат, събарям 500 тепе, брат, до седмата зона ще ритам, мога тук с лимите направо да ги превъзпитам, щом сте лошите, лошите. Знаеш, че мене това ме радва. За добрите музиката, за лошите съм брадва, брадва. Никой тук, брат, не може да ме садва. Никой тук не може нищо мене да ми каже. Никой тук не може фримата да ми дойде. Фримата да дойде и да ме размажи. Защото това го мисля тук на момента и още не го мисля, защото римата ми чиста словата, тя се лее. Тя се лее. Това е просто звукото мурта, който пее, който пее. Той обича той да пее, той това умее, той това умее. Винаги това умее. Тук може с муза слее, с музата пак да се слее. Симата тук да попее. Не съм тупак, не съм тапак, аз съм отново звукото мъртак. Влизам с моето желязно слово. Древен Египет във всеки трак. От древен Египет ще те бие и на крикет. А, да ви видя, аз съм построил първата пирамида. Аз съм луната, аз съм зората, аз съм при свети Петър, райската вратата, аз съм скрилата, рататата, идвам у вас през тонколоните и през стената, аз съм изгрева, аз съм слънцето залеза, аз съм последният ти дълг, братле, аз съм този, който тук ще е пръв, братле, аз съм този, който тук ще е пръв, пък ти забучен си отново, тук целия си в кръв, забучен и на пръв, аз... Разпънат отново на кръст, като преди 2000 години. Възкръсна Исус Христос за втори път, ся. Ще дойде той тук в този свят от кръв и плът, брат, ся. Ха, и какво следва ли? А какво? Страшния съд. Демони и ангели тука пак ще кръжат, щоб Веско влезе на бита и много като вас вече ги скресна. Предпочитам да ги дисна или отново лика на белия ще писна. Защото ми писна, даже не съм дошъл тук отново, просто да се мажем. И не съм взел, знам какво си мислиш, даже не съм пушил, защото нямам. А, нямам даже бяло, нямам. Тази вечер даже не съм пил, взема си като епизод на Али Магил. Тук силата отварям тялото ми се, клати наляво и надясно, докато с стримите не ти стане ясно, че. Това, което правим е просто бясно, момче.